Обществено обсъждане на актуалните въпроси от отбранителната политика и програма за развитие на отбранителните способности на въоръжените сили на Република България 2020 с участието на военни и политически експерти, изтъкнати учени, политолози и общественици. Здравейте! Вие сте с първото издание на предаването Дискусионно студио по военния телевизионен канал. Аз съм Евгений Кръстев. Министерството на отбраната стартира своя кампания «Модерна отбрана за сигурно бъдеще», която е тясно свързана с програмата за развитие на отбранителните способности 2020 и с плана за участие на България в европейската отбрана. В кампанията участие ще вземат експерти от българската армия, университетски преподаватели и изследователи от гражданския сектор. Наш гост тази вечер в студиото на ВТК е господин Пламен Даракчиев, който е парламентарен секретар на Министерството на отбраната. Господин Даракчиев, нека да започнем с въпроса: какви са основните параметри, които характеризират кампанията «Модерна отбрана за сигурно бъдеще»? Кампанията сме длъжни да... Така стигнахме до решение, че сме длъжни да я направим, дотолкова доколкото тече вече дебата за модернизацията на армията в различни посоки, с различни мнения. И в хода на този дебат установихме, че има нужда да защитим публично самата визия, изложена в програмата за развитие на отбранителните способности. И в крайна сметка дължим на хората разяснение за какво, как ще се покарча толкова пари през годините. Казвате модернизацията на въоръжените сили, тъй като програмата включва провеждане на обществени дискусии в няколко значими общински центъра в страната. Този ли ще бъде акцента на тези дискусии? Значи, дискусиите има един широк набор от теми, но най-важното е, че решението на Министерството на отбраната на министъра беше в тези дискусии да заложим, да изведем напред не толкова военните експерти, хората от Министерството, военните дори, колкото представителите на самото гражданско общество. Да, очевидно това е причината, поради която сте предвидили включването на университетски преподаватели, на други експерти извън системата на Министерството и на въоръжените сили. Но все пак има и немалко представители, експерти в самото Министерство и българската армия. Да, разбира се, те ще участват. В този смисъл, как смятате, че ще се получи сцеплението между единия и другия вид експерти и изследователи? Ами вижте, тя самата програма и самата визия има различни аспекти. Тя има и икономически аспекти, има военни аспекти, има политически аспекти. Така че присъствието, аз мисля, че взаимно ще се допълват. Защото, примерно, да кажем, икономисти като Красен Станчев ще разгледат нещата в светлината на икономическата прогноза, на бюджетните параметри, а военните експерти и Министерството пък ще допълнат в конкретиката на разходите, защо са необходими. Очевидно е, че целта на кампанията е да придобие национален характер. Това означава ли, че по този начин бихте искали да поставите този въпрос за модернизацията на българската армия по-близо до хората? Да, точно това означава, защото хората, в крайна сметка, медиите пишат, но дебат кой знае какъв в медиите няма. Освен това има едно предубеждение, сякаш, че както доскоро в съдебната власт, че темата е едва ли не на експертите в сигурността, отбраната и на армията. А темата е много по-широка, тъй като решават гражданите и данъкоплатците в крайна сметка. И освен това тя има и аспекти, политически и обществени аспекти, които всеки ден ги виждаме. Виждаме променената среда за сигурност от 2-3 години насам. И трябва сами да разсъждаваме и да имаме оценка за тия събития, а оттам вече и да преценим
какво трябва да се случи в отбраната, какви мерки трябва да бъдат предприети. Бих искал да взема повод от това, което вече засегнахте за икономическите измерения, аспекти на въпроса. Лесно ли е според вас средностатистическия български гражданин да бъде убеден, че е в негов интерес да бъдат отделени необходимите средства за отбрана? Защото все пак отбраната не е като здравеопазването, например, което всеки усеща ежедневно, сблъсква се. Може би хората имат усещането, че отбраната е малко по-далеч от тях. Да, не бих казал, че е лесно, защото в крайна сметка по някой път събитията ни излежат далече, както да речем Близки изток, но когато започнаха беженците да пристигат, разбрахме, че са съвсем близо. Да, може би въпросът е да се осъзнае, че въпреки, че събития са далече, те са много бързо подвижни и неусетно могат да ни засегнат. Точно така. Да осъзнаем това, да осъзнаем и другото, че в крайна сметка сме в една система обща за сигурност, каквато е НАТО. И вътре споделяме сигурност и всеки трябва да поеме отговорност, защото сме свързани. Ето сега както сме три страни край Черноморски, натовски пред България, Румъния и Турция. Общо взето, всяка трябва да носи своите отговорности и заедно с това отговорност да споделя отговорността и за стабилността и на цяла Европа, ако щете. Смятате ли, че комуникацията, че взаимодействието между отделните страни членки на НАТО към настоящия момент е на достатъчно добро ниво? Сега аз тук не съм специалист, но виждам, че има воля в Алианса и то си пролича миналата война на срещата на върха. Има воля да се увеличат усилията, бих казал, усилията, които да възпрат евентуална агресия или каквото е да е. И тези усилия вече дават резултат, чувства се. Дори днес имаш, ако не съвържено, изявление на руския президент Путин, че едва ли не започва нова надпревара. А всъщност не е така. Всъщност Европа взема мерки, защото в крайна сметка това е континента, към който се стремат толкова много хора от Африка и от Близки изток, откъде ли не очевидно има какво се пази. Да, безспорно Европа е привлекателен континент и в този смисъл и сигурността трябва да е на необходимото да е ниво. Но ние сме вече в НАТО 11-та година, нали така? Да. През това време, освен че бяхме формални членове на НАТО, вероятно за реалната ни интеграция беше направено нещо, но не всичко. Какво е това, което все още не ни достига за тази реална интеграция? Значи на първи етап беше реализацията на план 2004, който за мен беше успешен план. Имам предвид оптимизирането или съкръщаването на редуцирането на армията до тези размери, до които е в момента и заедно с това новата структура на армията. От там нататък нещата очевидно не потръгнаха както би трябвало да вярват. Сега вероятно имате предвид техническите аспекти, т.е. не само липсата техническите на необходимото оборудване в авиацията, например. Да, значи политическите ни амбиции, ако може да се изразим така, и членството ни в НАТО изисква да бъдем пълноценни участници за всяко едно отношение. И примерно показател за това е, че ние все още не можем да участваме пълноценно в операция на НАТО, що се отнася до военно-въздушните сили. Просто нямаме този ресурс. Най-така забелязващо участието ни в мисиите до сегашното, но същото и по отношение на военно-морските сили в известен смисъл. Имахме едно участие, ако се спомните, в Ливия с фрегатата. И така горе-долу това беше. В този аспект превъоръжението и модернизацията е свързана с балансирането в безспорно в рамките на програмата, на кампанията, за която говорим, това ще бъде основна тема.
вероятно ще бъде засегната в повечето от тези обществени дискусии, дори в всички. Затова бих искал да ви попитам, вие самия, как си представяте тази модернизация като финансово обезпечаване и във времето също така? Ами всъщност най-важното е при тази модернизация сега и по тази програма, най-важното е да се подхожда така с далечен прицел и не на парче. Точно за това е заложено и има и специално проектно звено. Точно за това сега се преустройва тази дирекция отбранителна политика, която ще се нарича отбранителна аквизиция. И този термин, тази чуждица ще навлиза все по-трайно. Да, защото да поясним на гражданите, аквизицията е цялостният процес от придобиването на въоръжението и платформата или системата, през обучението на персонала, експлоатацията, извеждането на това въоръжение от употреба и така, целият този процес трябва да бъде наблюдаван системно и управляван. Тази среща, т.е. съвета по национална сигурност, който се стоя неотдавна при президента, очерта някакви аспекти средносрочни и дългосрочни за развитието на нашите въоръжени сили. Какви са вашите очаквания? Това начало ще бъде ли потвърдено в парламента и в останалите отговорни институции? Да, смятам, че ще бъде потвърдено. Още повече, че... Имате преки наблюдения, тъй като сте парламентарен секретар, затова ви питам. Да, значи тази програма е амбициозна, но заедно с това е реалистична. Ако обърнете внимание, тя предвижда до 2020 година да 2020 година да достигнем 1,5 от брутния вътрешен продукт, отделен за отбрана. И от 2020 до 2024 вече да постигнем 20%, които би трябвало да постигнат всички натовски страни. От тази гледна точка тя е равномерно разположена през годините. Разходите не са толкова така страшни, както ви споменават медиите, милиарди. Верно, че са милиарди, но разпределени по години до 2024, а някои по-нататък до 2300, мисля, че при едно добро развитие на страната и оптимистична прогноза може да бъде осъществена програмата. По принцип, в така последните, пък и не само последните години, българските институции не се отличават с така сериозни умения за стратегическо планиране. Този случай е по-скоро някакво изключение на общия фон, свързан с такива периоди, като 2024-2030, които вие посочвате. Смятате ли, че от тази гледна точка, въпреки че сте оптимист, това би могло да се случи и че всъщност няма да се върнем в нашата действителност, която я познаваме от 10-15 и повече години? Едва ли, да ви кажа защо. Защото когато се влезе... Тъй като това е важно, това би дало тласък въобще на развитието, един нов етап в развитието на нашата публична среда. Когато един български парламент гласува такъв глобален документ, какъвто е програмата за развитие на отбранителните способности и когато се тръгне на осъщане на тия проекти, някои от които са с така дълъг хоризонт, като да речем новия многофункционален самолет, тия неща естествено ще върват от парламент, от правителство, но има значение да бъде проявена тази политическа воля, тъй като така се на времето, когато се въвеждаше валутния борд 1997 година, пак имаше такива страхове, ама какво ще стане, като дойде следващото правителство, следващия парламент, а всъщност нещата си продължих и по предначертания път. Не мога да не ви попитам, тъй като стана дума вече, че от 11 години сме в НАТО, едва сега заговорихме за нов целеви изтребител, за така цялостно модернизиране на въоръжените ни сили. Не закъсняхме ли малко, господин Даракчиев? Вероятно сме закъснели. Всъщност две неща се случиха. Едното е, че ние по принцип сме закъснели. Не случайно често пъти гледам
медиите спрягат понятието консуматори, един вид, че сме консуматори на сигурност в НАТО, формални членове, макар в някои отношения да стоим добре, както в мисиите в Близкия Изток, да речем, да, и не само поне там. По отношение на мисиите получаваме високи оценки. Да, и похвали оценки получаваме. Другия фактор е малко неочакван, това развитие в Украина, кризата в Украина и задълбочаването на кризата в Близкия Изток. Тия фактори вече дойдоха допълнително, като допълнително предизвикателство. И сега вече въпросът... Те са един вид катализатора. Катализатор, то да много сериозен катализатор. И не сме само ние, които така вземем мерки. Ето поляците приеха една много мащабна програма, около 30 милиарда долара, ако не се лъжи. В рамките тук на едните 7-8 години ще похарчат за модернизациите. Да, т.е. И други страни от бившия социалистически блок имат този проблем. Или просто техния случай е свързан с това, че модернизацията би следвало да е перманентен процес? Да, едно на ръка. Второ, самата среда за сигурност е, че променя Европа, защото Европа по отношение на отбранителни способности, армиите, има прияти конкретно и натовските страни в Европа, пък и не само те, не е на равнището на тази Европа, която беше 70-те години, да речем, по време на студената война. 90-те години така настъпи едно успокоение много сериозно и сваляне на разходите. И сега вече се вижда, като казвам, сигурност, аз нямам пред заплахите само в евентуални рискове, кризата в Украина и ГИЛ. Така света става все по-така труден, с оглед на това, че вече нямаме някогашния допълнен самодел. Нивото казвате на сигурност в Европа, като, в света като цяло се проблематизира. Да, иначе в Европа така се вижда, че на континента и на сигурност, като изключим до някъде Балканите по някакъв. Да, в самия континент, поне на този етап, сигурността изглежда гарантирана, но като взема повод от предишни въпроси в разговора, доколко заплахата в Близкия изток, ситуацията в Украина е реална за европейския континент, за европейските страни членки на НАТО? Еми всички усилия, които прави Европейския съюз за да съдейства за регулиране на кризата, всичко това, което се решава в навърха в НАТО, всичко това подсказва, че Европа отдава голямо значение на тази криза. Освен това там беше създаден прецедент първи след Втората световна война и пред анексирането на Крим, която беше много опасна стъпка. И тя подсказва, че е възможна ескалация на този тип незачитане на международното право и в посока Кавказ и други така тлеещи огнища на регионални конфликти. Така, мисля, че и за зрителите въпросите, които засягаме, са много интересни. Но тъй като времето ни постепенно изтича, бих искал да ви попитам как според вас и в каква степен замислената програма Модерна отбрана за сигурност ще допринесе за формиране на един истински публичен дебат с участието и на големи медии по темата национална сигурност, европейска сигурност, НАТО и така нататък у нас? Значи искам да кажа първо, че кампанията, тя ще практически започва от петък с дискусия в Пловдив и продължава до 8 юли, след което има заключителна кръгла маса тук в София. Но това е само първият етап. На следващия етап ще има и други, така, други инициативи в тази посока. Дебата не бива да се черва с тази кампания, а тя ще допринесе до толкова, доколкото в градовете в страната, включително и в по-малките градове, хората имат нужда да се видят с хора, специалисти в различните области, с представители на гражданското общество, да чуят за какво става дума и заедно с това и Министерството да обобщи информацията по време на тези дискусии, да се види всъщност доколко сме подкрепени, къде има нужда от повече разясняване и така нататък.
Не можем да кажем, че по време на кампанията, изборната кампания, партиите имаха време да кажат всичко в тази област. В крайна сметка има и здравеопазване, има образование и така нататък. Така че при всички случаи ще трябва този дебат да продължи, както между прочим си върви дебата за съдебната власт. Мисля, че тези думи са един добър финал на първото дискусионно студио в ефира на Военния телевизионен канал. Благодаря на господин Даракчиев, че беше наш гост. Благодаря. Кампанията те първа започва. Дискусионно студио ще партнира на кампанията. В следващите седмици, уважаеми зрители, може да очаквате нови интересни гости от нашия екип. Приятна вечер. Останете с програмата на Военния телевизионен канал. Обществено обсъждане на актуалните въпроси от отбранителната политика и програма за развитие на отбранителните способности на въоръжените сили на Република България 2020 с участието на военни и политически експерти, изтъкнати учени, политолози и общественици.